Ja ništa, ja sam posao put. A ne mogu. Dobre. Demo draga! Mame to... Ovo je kupak! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем мини-игри. Преди да започнем, ако искате още на тях, не забравяйте да счупите лайк бутона, защото много от вас ви мързи да харесвате клиповете, а е адски важно. Нищо не печеля от това, но просто по този начин ми показвате, че имате желание да качвам още на определена игра и като цяло, че ви харесва това, което правя. Така че... Хайде днес всички да си размърдат палците и да счупят лайк бутончето. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, за да ме следите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодовете ми HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в OZON.BG. И днес от 16.00 съм нажила в Facebook страницата ми, към която линк ще има долу в описанието. Искам адски много да се извиня за вчера, че стрима започна и продължи едва 10 минути. Но ми спря тока, имаше някакъв багер, който купаеше отстрани до блока ми. И беше скъсал някакъв кабел и докато го оправят, то мина и замина. Та да, няма значение. Сега ви пожелавам приятно гледане. Успех! Няма да е пипан. Я да видим, не е пипан. Маневрен и бърз. Това май в момента беше една от топ 3 най-бързите мускулкули. Не съм гледал отдавна. Последният път беше най-бързът. Ай, доста добър грип има. Леле, топич с тази кола как ще лети? Нарича се овърстирва се. Така, Emperor-а и... Това, айде шорта. Една бомба ли е само? 200. Две. Emperor-ка, брат. Внимателно. Е, ти си с този плен... Айде, ма бе прасна в дупето. Ооо! Аз съм с розово червената това. Абе, шорта като някакъв пумпа. Много се върти с тази кола. Леле, леле, леле! Ей, за това не исках тая карта. Гери, какво става, брат? Аз мисля, че съм на безопасно. Ой, идиот ли, що ме бут на мене? Шорта май умря. Чот си му враг. Тук някой хора гледат да... Да, да прецакат друг, а не да предадат бомбата. Гей, какво става, бе? Някакъв качамак е, бе! Качамак... Тая бомба идва насам. Беги, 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 беги! Бум! Тия, бата се награда. Имам ли клип в онлайна? Той беше безплатен, много ясно, че го имам. Ей, там, от двете, от другата страна. Митко е по таван. Къде е? Здрасти, Станислави! Трака, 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 е, беги, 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 беги! Абе, пичове! Брат, как ме завъртяха? Мале, колата ми ще гръмне, бе, брат, така като на шилът. Аз се пазя. Аз се опитвам да се пазя, но искам да видя някакви места и не ми дал. Олеле, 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 тука какво само пренасяме? На то пич колата му на нищо не прилича, обаче оцеля. Аха, леле, верно оцеля. Помото до мен, бегай. Шортито. Айде, шорти май фърли боба. Това пиш, жури не знае, че ще звина съм. Извиняй. А, момо до мен. В средата и двете отдолу. Ка, ой! Внимай, извиняй. Споко. Чакай, напред и надясно, напред и надясно. Не, ляво, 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 ляво. Върни се обратно, върни се обратно. Чакай, че ме цъмбурят. Лошо. Добре, аз съм в центъра. Много лошо, заклещиха ме. Жив си, не се притеснявай. Емпераре! Поле си, е монстър, гледа ако страни. Сори. Брат, как ме прасна. Стухо да ти е. Ай, бомба тука. Не знам защо бомбите нито веднъж не отидоха отдолу да гръмнат всички наведнъж. Може да ми спрете да блъскате пред бомби! Глей ги, двама. Та, монстър е! Нарочно ме завърташе пред бомбите. Василе, скачи долу. Скачам. Бум. Повядай. Майк, добре. Не съм пред мен гръмна. Тука. Монстър, нали знаеш, тия дето в началото не получават, накрая ги боли. Монстър е! Малко едно и също си направихме. Да. Леле! Как? А, не! Защо? Защо ми е ми съжалявам! Никой таван не преобърна. Още ми я даде, what the fuck? А! Шорти гръмна 3 часа по-късно. Оба, извиняй, приятел. Така. Не искам да те блокирам. Здравей, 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 Емил. Ботс там. Ау, една ско. Скъл, мерси, че ми помогна да се обърна. Мавай. Много спихте, че е много спихте. Мерси, че ми беше толкова откровен. Помощ! Добре, измъкнах се на GTS-а, не съм си измъкнал, гони ме. Гони ме GTS-а. GPS-а, монстър е! Какво направи? GPS-а. Нарича се умиране.
Еми, що ме блъсна? Оу! Аз не съм искал да блъсна. Айде, монстра замина. Беги назад! Разминах се. Попнай що пред мене, бе. Така, избягах по на това. Ако толкова живи, по-раз мисля, че съм сам. Да, да. Пускам слипстрим, пускам слипстрим! Бомбите са зад мен! Помощ, Сашко! Сашко се, къде са? Добре, избягах по на това. Охо! Взимай, приятел. Завърти ми това зад мен, без тебе. Чакай, бе, брат, нищо не мога да завърта. Добре, аз си го завъртях сам. Лагна! Добре, дължен. Така. Опа. А, то скочи, то скочи в центъра си. Да, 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 беги, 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 беги. Леле, много мразя да съм с тебе на финала! Чорала, хе. Аз ти я предавай. Аз не чекам. Аз не чекам. Другия къде изчезна. Няма да игра. Искам да се тролим така, ти си пълен задник, защо си измъкна? Така. Пак ти олигофрена. Ти си пълен олигофрен. Ти си наистина пълен олигофрен. Ти си измъкна. Как ще ме вържи сега? Нали? И сега ми е бомба на всичкото отгоре, аз ще го хванеш. Нищо, аз ще го гоня. Ще го хванеш. Това не ти е пушит. Няма как. Брат Василе, ти си наистина скапан мизерник. Къде е скъл? Защо? Айде! Не, аз не мога да правя защо. Мачкай! Сериозно ли забавлението струваше по-малко от една победа? Абе, я! Следващия път не ми пука, следващия път като те. Директно си тя предавам и се махам. Айде, успех! Искам да го мина без умиране. Саше ме изтумбил обаче. Що брат ти е вътре в играта, бе? Да, добре, че си да ме светнеш наистина. Така. Айде, умирайте. Не, моля ви се, не ме тумбете. Не. Ауч. Хората, които не знаят как да играят, умряха. Еми, ме набутнаха, аз се нагласих да скачам. И е време ние да се намесим. И да го спечелим от първия път, какво ще кажете? Никакъв шанс. Мога да видя къде трябва си най-грамата вързия, брат, че го спиш. Ако не ме блъскат, по принцип ще е хубаво. Няма, брат, бе, малки троли. Не? Сиди там и си обръща арси. Не, докосна ме! За малко. Добре, половината го минах. И аз. Ай, сега обаче е трудната част. Тука дада откат рязко. Живота. Сега гледаш, пуска онлайн и ти пуска Level Asian. Разбира се. Ааа, не. Айде от мен, ставам да знам. Айде. Айде. Така. И аз го минах. Браво. Само да си остана. Ами то наба, манче. Да, ако хората... Ай, са хората са ми нали. Оле, да не ти поставя валанчето в онлайна. С бушчетата да те видим из колелата. Абе, тия коли моля да не изчезвате така от нищото. Добре, минах го, айде. Люль. Защото ако не дига върш. Цури се дали да не взема кросов, защото по-лесно минава през това, добре. В рампите. Не. Тота ли нуба е взел бати като гледам. Мали... Ай, някой много тежко се е прецакал, ай, като е взел... Тром мотора. Той е, бе, как се казваш, забрех го. Аз съм... Лилав. Не само и лилав не си. Лилав съм, бе. Зелен си. Лъжеш. Абе, глупак. Я да го видя този мотор как минава през рампите. Не успях. А, зелен си, Василе. Лъже. Зелен. Вижте, се прави наударен. Нали? Едно ли ще го прави? С моторите по принцип може да се тролиш брутално. Скъла е набил Alt F4, не мърда. А могат ли да изпушат? Ми, май да. Ми, това не беше много добър избор, честно казано. Забрал съм какво представлява драга. Добре, ама другите мотори поне са по-леки от мен. Алеле, тия пичове изхвърчаха. Много мраза този мод. Скъл, ще играеш ли, бе? Ще го печели това. Абе, чай, ще питва си фикс на микрофона, бе. Ааа... Не! За малко.
Умри, Ангеле! Никога е! Аз убих някакъв без иска. Мишо Хекса, здрасти. Боц! С моторите тука, яко да се шибаш. Какъв е това мотор, бе, Ангеле? Малей! Пикни го на рунда. Поне е два рунда. Чакай, че шагра се засира към нашия да го боцкам. Бега, бе, Мишо, бе! Ангеле, казаха, че си идиот. Мерси, подобно. Удри по Ангел, удри по Ангел, ела така. Абе, ще, ела тук. Мотора ми е по-тежък от твоя, опитай се да ме блъснеш. Пласс! Едва ме отмести. А, мерси! А, мерси! А, не! Умря ли? Чете ли те, бе? Не. Не, няма да умрем. Не. Що ме бейтна, дори не знам къде си бил, приятел. Явно си се хвърлил в опит да ме убиеш. Пласс! Дай, Бори, отко. Айде, да отида. Помощ! Аз оцелях! Мотора ми бъгна. Ако не беше буста, нямаше оцелеш. Е, много ясно, той буст е за това. А защо Васил ме уби? Защото съм по-добър от тебе. Така. Ехехехе, те изчезнаха. Охо! Аз едно в едно срещу кой? Е, сега ще умреш. Ооо, скъле бе. Няма! Нямаше на къде да тръгна, твърде късо се усетих. Е, все пак спечелих! Аз какво казах, че бях спечелих, бе? Затова не ми се играе Томо, защото винаги го печели това нещо. Нали? Айде! Има джъгърнаут! Да, и джъгърнаут е господ. Да, лошо! И джъгърнаут дойде за мен нарочно и ме убих. Господи, остави ни! Монстър умря много бързо. Той дойде за мен. Това беше на косъм. Мишо Хекса и Шорта умряха. Да. От същия българин, който турмози нас. Така е, който турмозеше вас. Не е честно. Казва, здравей, приятел. На всичкото отгоре ми даде скапа на кола. Защото я ми скипна. Боц. Няма абе, да, да дойде само българ. Двама човека са живи от моят отбор, сериозно ли? Ей то там пич, Дани. Боц, Станислави, Станислави, Станислави. Не те убих. Василе, нямам търпение да дойде българ за теб. Нямам търпение. Няма да дойде. А той няма как да дойде, фак. Аз ще го гледам него как турмози хората. Добре, той не може да го убие. Уби го! Уби го! Дай жълтите, жълтите, скъл! Леле! Омага го! Батко, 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 какво стана, бе? Корма, дори като корма! Давай, Дани, би го! Василе? Да, позиция... Не, пада. Довиждане! Илянчо има много такива. Стискам палци! Е, не, то там има много платформи. А! Парат му! Парат му! Спечелих! Спечелих! Айде! Уху! И така, хора, днес всичко мина като по вода. Направихме доста победи и аз съм изключително доволен. Надявам се и вие. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.